плач за неговата прекрасна жена. Анелия, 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 и за неговите прекрасни деца, Митка и Божин Антон казва на своите деца: Митке, Митке, Божине, Божине, татко е до вас, татко. Антон много ви обича. Митке, Божине, мама. Анелия е до вас, мама. Анелия е с вас. И до вас не забравяйте, мама. Анелия и татко Антон колко много ви обичат. Без вас, мама и татко, са нищо, мили ми Божина. Мила моя Митке, вие сте на мама и на татко. Всичко, татко Антоне. Работил за вас, татко. Антон е направил всичко за вас, само и само да ви огледаме, да ви направиме големи. Големи да сте щастливи, мили мои Божине, мама. Анелия не те забравила, няма. Анелия е винаги до теб си недобро и в лоша. Не забравяйте, Митке и Божине, че мама и татко винаги са до вас, обичаме.